Образование и интелект. Две абсолютно различни величини, две различни неща. Едното не гарантира другото. Но днес е ден на грамотността. Днес е един истински празник, поне за мен. Аз наистина празнувам, защото продължавам да чета. Защото продължавам по 3, по 4 книги наведнъж да чета. Защото знанието е светлина, то дава сила, то дава ориентир. И знаете ли кога ми става мъчно? Всъщност на 24 май ми е било много мъчно на един 24 май, защото когато завърших за фелшер, последната година предстояха ме държавни изпити и аз исках да се явя същата година да кандидатствам за лекар. Но ми казаха, че ако не ме приемат, няма да ми признаят 3-годишното образование за фелшер и за това първо трябва да се взема 5 държавни изпита, да работя 1 година, а не 8 месеца, защото не е средно образование. И тогава да отида. И всъщност аз завърших на края на юни, вече на 1 юли аз бях на работа и съм работила в Георги Добрево, в едно село, което е между Свиленград и Любимец. И когато ми казаха тази новина, че не мога да кандидатствам, на този 24 май пред нас вървяха студентите от Медицинския институт, след тях бяхме ние от Фелшерския институт. И аз плачех, че не съм в предните редици, в групата, която е преди нас. И знаете ли, галила съм стените на института, когато сме ходили там, защото имахме използвахме някои от помещенията на Медицинския институт. Галила съм стените. Толкова много съм искала да бъда лекар. И затова сега ми е мъчно, когато някой подцени усилията на един лекар. Мъчно ми е и когато лекар подцени усилията и авторитета на колегата си. Някак си простимо е хората да не знаят и да нямат представа каква цена сме платили, за да бъдем лекари, но е непростимо един колега да говори лошо за друг колега. Толкова хубави неща се изговориха за доктор Неделя Щонова и толкова лоши неща се изговориха от другите, както и да е, но от лекари, от колеги, да не зачитат труда на колега, това е непростимо. Мисля и днес да си говоря за думичките не ми пука, но някак си празника не го позволява. Красивия ни език не позволява тези думи да присъстват в речника ни. И за това не искам да говоря за това. Не ми пука. В едно следващо видео ще ви кажа какво съм имала предвид. Но днес искам да празнува грамотността. Днес искам да празнува толерантността. Днес искам да си припомним колко сме горди, че от нашия народ е произлязла азбуката. Че от нашия народ, наши сънародници са свети Кирил и Методий. Че те са тези, които първата книга, която са написали, те са превели Библията на български език. И ние можем да четем за чудесата на Господа на български език. И Стария, и Новия Завет. В църквите ни може да се проповядва на български език. Затова ние имаме повод за празник. И аз избирам да погледна красивата страна на нещата. Образованието, обучението и нека да прибавим интелект към академичното си образование, към това, което Господ е благоволил да ни даде шанса да учим, да се изучим, да работим, да продължаваме да учим и нека да прибавим интелект. Какво означава тогава? Това да признаваш успехите на хората, на колегите, да се зарадваш за техните успехи, да не говориш лошо, да си толерантен. Ето едни такива неща в днешния ден ме вълнуват. Прекрасен ден ви пожелавам. Днес е празник. Имаме повод да празнуваме. Нека да бъде честит 24 май за всички толерантни, образовани, разумни и интелигентни хора. Бог да пази България. Аз съм доктор Юлиана Данаилова и ви пожелавам един прекрасен ден.